на деца. 17-годишната Кинче от Берковица, дете, за което аз съм правила и филм. Тя е едно нетипично красиво дете за домовете за сираци. Една с руса коса, с сини очи. Кинче е едно дете, когато аз я записвах, тя спеше с старци от дома в Берковица и го правеше срещу 2 или 5 лева и една кутия цигари. Дали са знаели Кинче... този дом? Естествено, че са знаели. Няма как да не знаеш. Това става под носа ти. Просто директорите на дома, за съжаление, повечето, разбира се, работят това да пазят децата от журналисти, а не от педофили, да кажем. Те не допускат журналисти. Много трудно пробиваш тези домове да влезеш, защото смятат, че ние, когато покажем цялата истина, правим нещо много лошо. А ние се опитваме да помогнем. Гнева не трябва да е насочен към нас. Да, защото иначе истина... Секс правил ли си? Да. С кой? То не прочим, секс е изнасилване. Какво изнасилване? Насила да те карат и така. Не, аз знам какво е изнасилване, ама кой те изнасилва? Едно момче не има ангел. Откъде е това момче? Не знам откъде. Тук учиш. Какво? Тук учиш. В Берковица? Да. И какво стана? Сега учиш в София някъде. Какво стана? Накараме да идем до неговата стая, сподех, съблечеме, така и да си. В дома? Да. Кога е било това? Пролета. Тая пролет? Не, друг. Миналата? Ти на колко беше тогава? На 14. Нито една институция не е направила нищо 2 години. Разбирате ли колко огромен период от време е това? Не е направила нищо, за да защити това дете. Кинче бяга за пореден път от дома, тя живее с някакъв мъж на 20 и няколко години, той я прибива системно от бой в едно село до Лом. Идва много пъти линейка, бърза помощ, вижда, че детето е пребито, че е дете пребито, че е непълнолетно, ама няма проблем, няма нищо. Всички институции знаят, че има такъв проблем. Полицията, представете си, ако вашето или моето дете изчезне, няма ли да го търсиш? Тя е обявена за общодържавно издирване и 5 месеца не може да бъде намерена. Какво се случва с нея в крайна сметка? Кинче в момента е мъртва. Миналата седмица беше погребението на това дете. Тя почива от този последен тежък побой. Последния побой. Тя е пребита до смърт. Тя беше в кома в София. И ето това се случва с децата. Когато не може... Той беше от дома ли? Да, дома. Помежду си правите ли секс много? Това не мога да ти кажа, защото не знам. И миналото година имало, които ходят по стаята си правят, които не знам. С друг не си правил И сега, той е хубаво да прави секс. Ама първо отмахни секс, а гледай за учението, па тогава има време за секс. Кой така ви говори? Знаеш ли какво е презерватив? Да, знам едно балонки. За какво служи? Аз служи, предпазил те за бременност. Да се Твоята майка май не знае какво е презерватив. Да, не знае да. Що ме роди от 13 деца. А ти ползваш ли презерватив? Не ползвам, но са идвали да ни обясняват. Защо не ползваш? Искаш ли да родиш на 15 години? Не. Лъжиш. Никога да не стане. Боже. Не чуй. Един презерватив струва 20 стотинки. И аз знам. И що не си купуваш? Я нещо. Защо? Защото е отвратително. Кое? Една балонче, къде мирише на ягода и е влажно. Да. Това никога няма го слага. Ако дойдех на къп... Като няма да го слагаш, ще родиш 20 деца като майка ти. Все едно 20 сантима карти. Не мога и няма да коментирам нищо. След едни и същи филма за един и същи град с едни и същи педофили в рамките на цяла година няма какво да кажем. Така работи държавата. Господин прокурор, господин президент, господин кмет, ние отново ви предупреждаваме. Някой трябва да направи нещо, за да не се получи нов трън. Ние нашата работа я свършихме. Днес... Всички органи по закрила на детето са отговорни да познават тези части от законодателството, които касаят детето и те са само в един закон. Дори случай в Берковица е показателен. Берковица е един от районите с най-много случаи на деца. Как се обяснявате, че 2 години никой там работи доскоро само един-единствен социален работник. Защо той не е реагирал? Как се обяснявате, че никой не е реагирал на тези писма на директорката за момичето, което е починало в крайна сметка? Не е точно така. Имало реакция и точно преди
последното бягство на Кинче от дома, е имал заповед за нейно отстраняване в кризисен център в Монтана, точно тогава избягал, за съжаление. Не е било прекалено късно тази реакция. Наистина е било късно и наистина в такива случаи може би трябвало да се действа по-бързо и по-експедитивно и затова ми се иска този координационен механизъм да заработи. И когато има такива случаи, всички органи по закрила на детето наистина да разпознават случаи, че това е тяхно. Нека да кажем, разбрах, че сега вие ще отидете в Берковица, за да видите какво се случва в този дом. Какво смятате да правите там? Защото това може да се случи и на друго момиче. За съжаление, да. На първо време ми се иска да разбера защо толкова дълго време е имало неглижиране на случаи от страна на останалите органи по закрила, а не само на отдела в Берковица и специално директора на дома в Берковица, а по-скоро да разбера защо след като се е знало за този проблем, след като полицията са имали няколко пъти са били сигнализирани и са отзовавали на конкретно случай, когато тя е била пребивана, не са били сигнализирани останалите институции. Важно е да има и санкции, нали така? Разбира се, че е важно и се надявам да има такива.